тогава снимки сигурно е нямало. Гледаш и рисунка. Снимка естествено. Снимка, добре. Нека видим снимка от младежките години на нашият непознат номер 6. Тук е на 4, но се сбърчкал веждите като на 32. Тук е първоклас. Не е първоклас. Не, това е червена връзка. Това е 4-ти клас. 4-ти клас, добре. 72 годишен, казвам аз. 15 секунди. Давай, ти си опитвай. 72? 72, да, нещо такова, там някъде сме, въпреки че ако може сега, като ти казваш дали да или не, използвай ето това движение, за да ни помогнеш малко. Не, това не да ни ми направиш ето така и аз да се чуем по-скоро. Нагоре, това е. Добре. Трети опит, може и да е за щастие. Да или не, на 72 години ли сте? Не. Как не? Момчета, понеже нещата са много на кантар и ако сега губите всичко, нека разберем малко повече за Ефтим, от което може пък и да се ориентирате и да ви помогне. Какво правиш свободно? Сериозно, че се мотаеш? Движението е моя така верою. Живея в квартал, който така е чист въздуха и позволява човек да много дълго време да се разходи. Имаш ли компания в тези разходки? Нямам компания. От скоро време съм сам. Вдовец съм и съм на разположение. Ще проверя. Аз така ще проверя. Отсещам това тяло, опитвам го. Това тяло е 75. Затова дойда. Владър, страхотен си да знаеш. Хора, вижте само в какво перфектно физическо състояние е този човек. Поздравление за страхотната ти физика, човек. Изглежда страхотно и си търси половинка. Успях да го опипам докато го прегръщам, казвам 75. Чакай, 75 ли? Чакай, че се тъжне. Имаш ключ първо. Остана ви информация. Да видим. Това български футбол? Годината, в която е роден Ефтим, е създаден футболният ЦСК. Точно. 48. Почваме сметките. Пред ще има 44-та, защото те е по-лесно. Не може да е толкова. Може да. 88 годишен. 15 секунди. Ох, сметките в години. 48, 58, 68, 78, 28. Финално. Какво мислиш за цифрата 8? Не. 7-6. 7-6 е май. 76. 76. Залагате. Финално бутона. 7-6 казваме. 7-6 казваме. Радвам се, че сте съгласни с този отговор. Трябва да тръгнем веднага първо да ни бият. Сбърза колеса. Последен шанс за 100 кила и кадравия да не си тръгнат капо. Или напити най-малко. Или през задния вход по спешност. И така, да или не. На 76 години ли си? Да. Вече имаш компания за разходките ти. Пожелаваме ти да държиш тази прекрасна форма и да си намериш твоята половинка, която да те прави още по-щастлив и да осмисля живот. Благодарим ти!
момчета.